Tot това е идеално, бе. Я гледай. Ами да, зъбки, всичко. И там си ходиш на Марица с него. Да, шо, бе. Я гледай какво. Леветка има. Там на Марица си екстра с това. Да, влизам си вътре в реката, да бе. А гледай колко високо. Няма спираме. 4 по 4. Това верно мога си газиш в ръката с него. 4 по 4, няма смисъл. А едната гума мога да е долу, едната мога да се качи така. Да. На 79 години, от колко години ходиш за риба? От дете. От дете? От дете, да. А, така. И до ден днешен си ходиш за риба? Да, си ходиш за риба. Е, това е, риболовната страст си е до живот. Е, ми, какво да го правя така? Виж, колко е най-големия шаран, къде си фащава? 18,600. Ма е, бати звера, ама какво го направи? Ти къде? Занесе го от цеха ли? Какво направи? Не. 12 тела къде беше. Ага. Него го фанах самала преди отивам на работа. Да, преди работа си хвилизам. Преди работа го фанах. И стана към, фанах го към 8 без 15 или без 20, такова го фанах. И нямаше време си го донесем долу. Да. И аз с моторът в фабриката. И баш работниците влиза. И сега ме видя. А ти да, си го вързал на мотора? Аз съм го вързал на мотора. И там го бех турил. Едно време, то дойде го дойде, директор се научил и он дойде по едно време. А да, дай да видя то шаран такъв. И вика мега, къде съм го турил на прозорец. Аз съм го по едно район и си го. Да. Видя го, вика. Вика, слушай, днеска че ти се води надница, обаче вземе си го носи. Ти половин за си те вкъщи. Половин завода не работи за ръцо. Заради шара. Е, то било големо събитие. Да. И аз, какво да правим? Мани, мани, мани. Викше, ма целият завод голем смех. Всички да видят, всички да видят шаран. И си ме знава, познава си. Да. Че си бил майстор на шарани. Майстор на шарани. Имаш една пръчка. Имах такава бамбукова. И накара художникото и написа смъртта на шараните. Верно ли? Да. На пръчката? На пръчката. Там с букви пише смъртта на шараните. Викаш толкова шарани е изловила тази пръчка. Колко шарани е изловила тази пръчка. Ама имаше много проблеми. Сега, бля. Ей, че те бия.